Здравейте, дами и господа, днес ще играем CSGO, това е първата ми компетитивка и днес ще играем с Фокси. Кажи здравей на... Хи, XD. Така, и ще бъде на дъст. И Фокси ще се сдържа да не псува. Да. Ако пък псува, ще му сложим цензура или ще го изрежем. Да. Така, ще видим как се представим и дано да е добре. И за едно на Фокси не му реши пак да му лаги за 20 вируса, но те 20 вируса колко са? Да, 2-3. Да. Само да ви предупредим, че и двамата не сме много добре, поне за себе си говоря. Аз говоря също за себе си, какво има. И така. Фокси, и ти ще се абонираш ли за моя канал? Да. Ако Сега разбирам, че снимаш. Не, това ще ми е първия клип. Така че, дано да победим. Радвай се, че ще бъдеш първия... в първия ми клип. И аз мисля, ако малко повече се развия, направя първите ми 1000 абоната, ще има giveaway на някакви игри, може би. И така виждате, че зарежда почти. Какви сме Фокси? Цетета. Значи може да победим. Фоксиното. Значи може да победим. Тук не му гледайте никнейма на скайпа. Нищо, че пише Стефан, той е Фокси. Това ми е фалшивото име, наистина съм Фокси. Той е лисица. Лисицата му викат, защото много лъже. Подробности. Не съм чак такъв лъжец, колкото измамник. Също. И така да видим, дано този компетитив да бъде добре. 76, 67. Вау, този FPS е доста добър. Аз летя, хора. Базикам себе, имам 44 пинг. Аз съм бог. Значи Фокси вече има 9 кила. Виж, повар. Някакъв са пише повар. Той е поварнал. Поварнал. Аз си ги чакаля на те спала, си ги бия с USB. Тик-тук, тик-так. Забелязаха ме, дами и господа. И му биха с АВП. Играй с патлак по време на загрявката, да знаеш. Що? Ами така се тренира за пистол рандъм. Ако тук успееш да оцелеш, значи в пистола. Аз оцелявам и сега без помпа. Даже отих и ги избих на спална с помпа. И аз убих двама. Ама не с помпа. С USB мога греш. Hello guys. I and Foxy go B, other go A. Аз съм си бил. Are you on? Да, точно. Да, то 3B. 3 2B, I and Foxy go. Чакай. 4 сме на бомб. Чакай. Не сме 4. 4 сме един миналото него. Нацо, идва и бързо. Ице! Това двойното е много яко. Те са лонг. Лонг са. Каква тиква, дами и господа. Дано да ви изкефила. Втори кил, дами и господа, на 15 хп. Идвай бързо да помагаш, Фокси. Къде мислиш, че съм? Дет? Жив съм. И как ме убиха, дами и господа, но направих 2 кила. Тези 2 кила са мои. Тези 0 кила са мои. Доволни от моето представяне, не мисля. I go B. Кажи, че смееш ходиш. With Noyer. Послушаха ли?
Извинете за гласа ми, но малко съм болен, така че... Да, Съжалявам. и аз забелязах, че нещо ти променя в гласа. Болен съм. Бъса, болен бъса. носа. Качихте се на главата. Чакай, мърни назад. Набих ли му хеда? плашна Набих съм. ли му хеда? Не. Внимай. Аз ще пазя тук. Как мина за тебе, за тебе, за тебе. А, Те It's минаха me. те с медала, бе. Нищо. Нали един убих аз? Да, бе, ама... Аз так му ти казах, ама ти не ме чуе явно. Не, аз те чух, ма... Докато исках да обърна. ги убия и двамата. Да, бе, да. То са Ама зад. аз, човек, аз тък му тръгнах и те ме убиха. То тък му дойде на вратата, бе, брат. То няма патрони. Няма какво правим. Be careful, No they are... problem, no problem. То е най-СС много зле. Леле, той не може да. Пинга му е добре. О, мага. То се бава ли с нас? То го прибиха. Да. И виждате, дами и господа, нещо не се получава. Купи си някакво оръжие. Аз си вземам Мак 7. Не знам защо, защото на кефи, може би. Виж аз какво се взе. Да, някой по дяволите. Вземам това, един мой приятел, ми изпращам нещо по скайпа. Внимай! Флаш. Не ме блоквай, моля се. Моля се, батко, ни идете. Ицей. Да, бе, хората, шортам. Кажи им шорт. Как ми лагва на... Бе, тук спих. Вече бомбата е на бомбсайда. The bomb is on bombsite. Да, аз се оправя с толкова. Горе на бомба е. Вау. Малко гадно. Жалък смоук. И как ма взе с И цей нашия ще умре, брат. най-жалкото оръжице ма взе. He's down, go, rush him. Вау. Кикет. Човек, ти виж, че това ми е пинга ми е сравнително голям. Добре ти е пинга. Няма проблем. Аз и без това нямах дефюзинг кит, така че. Лид кондишън е много готино и ESP, но моето повече ме кефи. Сега ще отидат над, защото сме трима на Б. Освен ако не са погледнали. Ако не са погледнали, може и тук да дойдат. Толкъв му забих отзад. Да. Мен ме убиха, брат. Добре да смолкна. Да дойда. Така. Значи си тук. Ти си жив. Отдолу идва един. Минус 26 хп. Чек! Оцелих го, бе, сигурен съм. Защо те ми лагва, хора? Кажете. Слаб комп. Много слаб. Това какъв е? Леново лаптоп съм, аз съм. Арам? Никаква идея, не съм си я чел. Не съм си я чел. Ама си ми върви добре, човек. И на мен ми върви, ама пръщат снима, може би. С коя програма? Bandicam. Тя е по-тежка от камък. Не, тя е... най-тежката е най-голям като вземане на памет е Фрапс. Не, вярно. Да, Фрапс е, всички казват. Имал НАТО са. Знам. И как ма взе... И, дами и господа, ние вече сме 4. Така, да. Да, бе, то... И аз имам такова. Не минава отдолу. Браво, вземи я малакато. За тебе! Видяме се, че имаш човек. Аз викам да сейвя.
Да сейвна ли? Хай Да. сейф, AK. Такова човек, защо? На тебе видя ли се, че мина някой точно за тебе и тук ще дойде някой през тунела? Или през шорт? Не. Не. Запази ли ме? Я ме го дай, моля те. Да, Не. мемка. Не. Ми добра съм с It's хубава. mine. I love AK. Ай, бе, дай. Аз имам скин на всеки пистолет, не ти го давам. Нали без това ще умре са? Ми го вземеш. Сега ще гледаш долу тъгъл, че не тръгвай веднага. Оцелих ли то? Не. Видях един къде е. О! Браво. Аз ги виждам долу тъгълчето. Човек остана един. Един е. Знам. Аз съм му набил 44. Видяхте, дами и господа? Сейф бомб. През това, през смолка. Абе, че, аз ли убих единствените? Аз надъних един и ти направих асистен. Другия ме уби, защото беше с АВП. Последния. Ако не ми беше свършил смолка... Видя ли каква Той глава? е добра. Play with Deagle, you are pro man. Мога да му е вързала, брат. Да бе, да. Reload Desert. Reload малко. Bomb site. Той е Б. О, чек, как са... One switch AVP, be Чек, те са careful. бакдорнали. Аз му казах то пъти, бе, брат. Нищо, чек, не се ядоса. 29, такова добре ли? Без дет, FPS или пинг? Пинг. И не е много зле. Мен ми е вървяло с толкова преди. В момента съм стрес. Аз по принцип май си игра стрес. Сега идваш с мен и гледаш в долното очи се виждам. I'm in love with you, girl. Те са Б. Колко? Е така отдолу тъгълчето. Вижда ли се? Ми явно да. За тебе! Браво. В тунела, ето го излезна. Не мога ги Го направя уби. всички. Кик най-СС мъстърз. Кик Кажи кик АФК. Кик AFK. FK. Don't engage. О, мага, don't engage. Чек, те са ни гърбари, да, че. Да бе, аз мислех да пазя, ама бях флашнат. Само докато се отфлашна и те ме Значи, убиха. двама убих аз. Останалите ви ги оставям на вас. Аз имам най-много килове. Да, аз съм втория с най-много килове от цялата игра. Сега то го убиват. Kick them, vote to kick. Не, аз няма да вотвам. Кой иска да вотва? Да, нали? Аз не искам да бъда баннат. Да. Ама как го пропусна? Добре, убиха го. Той мога да става просто. Аз ти фърлям смолката и оттам се оправиш, чуле? Аз ще пазя да не гарбарят. Само да не ме убият. Аз ще се оправя с тях. Не давай бързо да ти го фърлям. Те малко пак ще дойда тук. Хоп, готов. Спазя гарбаране. Въпреки че имаме човек. Виждаш ли? Или те флашнаха. Леко флаш, но добре. Чакай, внимавай. Чай. Идват. Внимавай. Пази отгоре прозорец.
Уби го, ама ти не паеш, чек. Пазям, аз го стрелях. Браво, и аз убих един. Не, един. Майки. Чакай сколко е такова? С 3. 123. Не, чакай, то са Аз не знам друга. къде ми е пинга, но си вървя много добре. Пинга ти е 36. По-голям от моя. Да, ама не ми лаги. Ама аз нямам. Да, ама с толкова пинг трябва да ми цепи на... Давай F1. F1. Final chance. F1, man, F1. I am take you final chance. Болтна не, нали? Да. I know we have troubles, yeah. All this shit. Имаш ли за смок там? Не. Защото си купих е дефюзинг. Okay. Човек, дай да му дам последен шанс. Може да му се е наложило нещо. Човешко е все пак. И на мен ми се е случвало. Къде си? Омага, що му оставаш, бе? И чорт, ей. Саве Пелес. Мгм. Мръдни. Както виждаш, не ми трябваше особено много. Иначе съм сем. Вземи тук калашници, малашници. Нямаш калак. Имаше. Това беше SG. Не, имаше един на земята, ма ти не го видя, чек. Не ми нищо от... ще дойда да ти направя смолка. Не, смок не ми трябва. Я ми дай за малко АВП-то, моля се. Не мога да. Аре бе, човек. Чека, те си АВП, брат. I Geek HD, where you from? Me? Yes. US. Бъса. Фърлиха я ги флашка. Флашна бях. You're from? It's B. Чакай, Мити. фърлям флаш. Митима. Флаш. Ти ще успеш ли там да ги държиш? Ще опитам. Бъса. Не можах просто. Къде? Там. Еба, те всички така циганите, бе. Да, трима бяха, не всички. 4. Не, четвъртия не се показа. Now buy AVP and fuck your mom. Тоест на мен ли ми говори? Give me AVP, noob. Тоест на мен ли говориш? Shut the fuck up. Тоест мисля, че те написала на shut the fuck up. Кой беше, само ми кажи? Остей ги, чек. Кажи ми кой беше? Pigs. Тейс. Pigs. Пикс е защита на прасо. Фърлям флаш навътре. И аз ръшвам. Ръшкай си. И ти фърли втори смок. Watch out. Така, ти не ръшкай, ела да пазиш бомбата. Долу мите. Оттам ще дойде. Where is it? Лауър. Да чапнуар. Не знам. Земяка долу. Долу има ака. Ма надолу бе. И ми късно, човек. Оф, айде, пак шаш смолквам, ако... Не съм ли добър с това? Да, то това е доста смошно оръжие, по принцип. Аз преди го мислех за най-тъпото оръжие в цялата планета. Да, но то е много точно, няма Мисля- голям обкат. Да, не, то няма никакъв. Аз с първото съм много добър. С него бия много хет. Вече имам АВП. И чакай, че Вече беше... нямам АВП. Бъша са ви. Next time. Бъса ви. It's B. Чакай, ще пазя и така мидъл. Nice. О. Болея. Бомбата падна. Come to cover the bomb. Cover the bomb, yeah. 44. He's lower tunnel. Nice. We know. Найс. Nice. Nice. You're the best. You're Хора, the best. виждате ли, стегнах се и погледнете. 19-та минута направих 2 кила.
Кой е като мене? Биг Бос. Ага. Just for fun. Аз имам 12. Тоест не го слушайте, аз не съм го питал, но той се обажда. Нали, за да ме засенчи. Ма нищо. Ще се го върнем. Кога? Не знам. Пак го убиха! Пак го убиха! Ами като не знае как да играе кандидат за ста. Не! За какво фритус? Ти знаеш ли, че и двата смолка са точни? А, Йорлите. не са точни. Е, почти точни. Почти са на страх и напълно са на страх. Знаеш каква е разликата? А ти пак, че не се насред. Как мръшка? Лата против, да. Чека, само направих кил. И ти май. Нали? Не. Не. А води не? Няма. Не де. А, добре. If you think this is protein. Не, искаш ли? Не, ай, само резултат. I saw resulted. Само. Не, чакам. Салса. Не. Чакам. Видяха бебето. Не, сега ще го елиминираш. Чакам му фуля флаш. Те сме подпалиха говеда мръсни. Опа, майта на. Те сгарбарят, пак гарбарят. Свършвам си става. Okay, now we'll check. Нищо. Nice try. Навсякъде ще ходим утре, разбрах. Как се казва? На Гергьовден аз си тръгна рано. На Добре, Доди. разбрахме, че навсякъде ще ходим. Аз сега ще ги чакам долу. Един час си тръгна. И се прибера. Фокс, аз сега ще пазя отдолу. Аз сега ще ги преследвам в кошмарите им. Атка, виж как хубаво ми фърли смок. Аз ли? Да. О, добър ли беше? Не, просто тук ми трябваше. Сериозно? Да, ако ми тръгнат през вратичката. Maybe two, I don't know. С мак седмицата в главата. Шманака. Внимавай, бе. One dice. Top of mid. Just to get a kill. Come on, Fox, what the Ей, то се опитва да ми направим 360 носкоп с сака. Единия ми дал. Другите са на лонг. За теб. Да, посетих. Да. Thank you, I am pro. And time love you too, man. Please shut up. Ти ме обичаш. Не тебе. Ето с блю. Си мут, And time love you. си гей. Thank you. Нека за Ало, теб. Коби. Да учиме малките децица, които No, те гледат. go long. Защо please. лонга, брат? Така. Послушай ме, човек. Окей, го лонг. Всяко загубиме. То рунт е заради тебе, да знаеш. Спокойно, бе, човек. Ако го загубиме е заради тебе. Само този да не ръшка пред мене. Ръш! Ръшка. Ба, те тук чакат с аут. Nowhere is a really big problem. Bomb is long. Казва се we have. Behind the door. Аз казвам, че ти си проблем. Що? Ще ме накара на лонг и ето, провалихме се на лонг. И ти му е такъв. Си виновен. Миналия компетитив, в който аз играх, и пръснахме на лонга. Ма тук те само да играят. I said go B. Now go B. Айде, аз пак ще пром да играя с долбарите. Трябва да се науча, дами и господа. Искаш ли тек най-наш ти да ми дадеш до обареците? Що, добър ли си тях? На, дръж. Ай, мой човек. Да ги фащаме отпреде, отжале. Ще изиграем ли после още една? Да. Аз мислех, че майка ми ще ми кара да ставам. Но... Не, тя просто ми кара. Бате, скока. Аре, ръш! Чакай как ще ръшкаме. Добре ли сега ще чакам долу? Убих единия, бе! Пази тъпия тимстейт! Всичките! Аре, ръшнете ги са. Чек много ми лагва. Noob team, Nori and I am pro. Noob team.
Another. Other. Не, another. Other. Another, бе. Other. Абе, other е друго, бе. Аз казвам forever, another. За винаги останалите, бе. Ела да ме таковаш, бързо да ме буснеш така долу. Моля се. Как се Ела. пуска? Е така долу. Да ми клекнеш просто. Къде си? Е така. Къде си, е? Тука. Зад мен? Тука където е оранжевия. Оранжев съм. Назад. Тука бе в малката уличка. Fucking Galil. Не, няма. То се свърши. Ето ме. Това се прави в началото на рунда. Чакай. Флашвам. А не смолквай, човек. Чина, Къде отиваш? Да, аптеката, че не съм си купила капчета. Го шорт. как да отидеш на шорт, брат? Оставил съм ти подарък. Едно благодаря. Не. 35 съм му свалил. Виж как си беше легнал. Видяхте ли, дами и господа, вижте ме И как още съм си си прав. лекнал. И още си Нали много хубаво съм си полекнал? То като на сила, а? пинал си малко. Леле, то пък не гледа назаде. Толкова майко, няма Ми, че той е пробачек. Той ще стреля към стената и ще бие хил. Да бе, той стреля помежду краката. Okay, Malay. Като се разкрачи... Виж, купувайте калашници. Ау, ръж би! Not stay би! Ау, ръж! Ела с мене отдолу да минеме. Не бе, дай бъй! Не, да ги даде точно да ги гърбариме. Както те ни гърбарят. Кикней! Нау кикней! Ела да ги гърбариме, бе. Fuse. Аз си метнах такова. Малко заблуда. Ела бе! Гърбарене! АВП бум! Си взех. She wasn't even blind. Виждате ли, дами и господа? Nice sniper. Everybody mid. Так. Зад нас! One else is mid. What's your back? Абе, зад нас е! Ми къде? Е! Eyes. Аз не го видях. Сами дължиш оръжие. Ход ме излага и ме уби в гръб. Дължиш ми оръжие. Нямам пари. Аз не казвам да ми купуваш, казвам да ми дадеш. Аре бе, човек. Give me the op. Дай ми ака. Не. А, така. Не е лош калашника. Класика. Никой няма такъв скин. Емералд Пип Спайтър. Пайпер. Или? Да? Емералд дали? Не. Класикал. Само аз го имам. Ау, как ми се ре... Тъй де как ми... С такова ми се... Аз го видях спокойно. Как ти се ре? Не бях аз там. Fucking air. Отляво ти е. Той си мина покрай тебе. Казах ти да ми дадеш АВП-то. Your diet. Ти ми каза, дай ми акат. А казах ти първо АВП-то, ма ти ще ми се разсърди. GG. Дами и господа, ще има втора компетативка. Не се разочаровайте. Това беше само загрявка, може би. Да бе, загрях. Те силвър елитки. Ай, те са само силвъри тук, е. Не силвър елит, брат. Силвър елит, какво Па е? те силвър тройки ли са те стримата, бе? Те ми играят като силвър едно, бе. Те играят по-зле. На мен ако не ми се...